Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мариан Димитров забелязал е, че през последните състезания има различна маркировка относно местата, в които пилотите спират, за да сменят своите гуми. Тя е поставена под ъгъл, а не успоредно на боксовете, както беше в миналото. Дали има някаква промяна в тази посока, в боядисването също така на целите тези зони. Честно казано, не мисля, че има някаква промяна по отношение на правилата. Напротив, трябва действително всички тези позиции, в които спират автомобилите, да бъдат успоредни на пита. По-скоро това, за което става въпрос, е тези линии, които подвеждат пилота към позицията, в която да му бъдат сменени гумите, може би са по-ярки, по-големи. Честно казано, не знам да има някакво конкретно изискване от страна на рейс контрола в тази посока, нито пък да има изменение в изискванията за позициите на автомобилите в боксовете пред гаражите. Може да е някаква зрителна измама, не зная точно за какъв въпрос става дума. Иначе механиците работят по същата процедура, влизането в бокса става по същия начин, самите отбори обикновено поставят едни допълнителни ребери, по които пилота да се ориентира, заставането на механиците, връзката с така за замяването на цялата техника, свързана с спирането в бокса, вземането на позиции. В тези неща няма някакви съществени промени. Би било интересно, ако настъпят, защото това ще промени цялата процедура по спиране в бокса, която е така добре отработена и в крайна сметка в най-малка степен решава и част от състезанията. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.